Така. Виждате, вече съм сложила разни неща тук върху всички наши подаръци от нашите гости на масата. Белите листчета ще определят кой с кого ще бъде в отбор. Така че всеки да си изтегли по едно бяло листче. А след това тези червени и сини листчета отдолу са с имената на филмите, които ще трябва да познаваме. Я да видим сега какво... Милей картите. Ще паднало много картите. Вече. Аз съм в отбор номер 2. И аз съм номер 2. Аз съм в отбор номер 1. 3. Така, Симона. Варна мафия! Така. Чакайте ми. Чакай малко. Надя и Петър са в един отбор. Тук аз съм с тройка. Дидо. Да, с Поли е с Симона. А, по двойки сме? По двойки. Да. Така. Ние разбрахме, че сме от два отбора. Първа двойка. И Петър така, и Надя. Втора двойка. Аз и Дидо. Трета двойка. Значи, Поли няма и Симона. Симона. Да. Готови ли сте? Поли вече протрива ръце. Чакай, вземете позиции. Айде. Така. Така. Поли каза, че е много така винаги има спортна злоба. Да, спортна злоба. Нали ръкавите, чакай се. Така, обяснявам. Сега, в първи кръг филма ще трябва да се обясни на съотборника за 5 секунди. Като може да обяснявате каквото искате за тези 5 секунди. Единствено не трябва да споменавате дума, която се състои в заглавието на филма. И актьорите ли не може? Продуцента ни го прави още по-сложно. Не може актьорите. Не може без актьорите. Леле, край, загубихме. Какво само сюжета ли разказваме? Добре, без актьори. Продуцента, каза продуцента, като каже, това думата е закон. Така е. Само сюжета разказваме. Само сюжета и то без да използваш думи, които се ги има в заглавието на филма. Имаш в първи кръг 5 секунди, във втори кръг 3 секунди, като във втори кръг съответно трябва да е другия човек в отбора да обяснява. И така, разменяме във втори кръг. Може ли с движения саундтрак към филма? Само сюжета. Ако можеш да запееш някоя песен от саундтрака на филма, ние нямаме нищо против всеки драма. Да, да, да. Сме спечелили. Много скъпи се пал. Номер 1 сме. Дай, трябва да започнем първи. Номер 1 сте, така че трябва да започнете първи. Кой ще обяснява от вас замата в първи кръг? Има 5 секунди. Добре. Надя, дамата имаш 5 секунди, като чуеш сигнала, който пуснат колегите, трябва да... А мога ли първо да прочета? Така. Или... Чакайте на секунда. Че те ще почне да обясняваш, май. Начало. 3, 2, 1, старт! Не мога. Не мога наистина. Много съм зле. Не знам, да бъде ли 5 секунди. Как не можеш? Добре, пускам ти още 5 бонус. 5. Не, чакайте, нещо не се. Не мога. Не мога. Не мога да използвам и корен от думата. Не. Добре. О, днеска, искам само да ви кажа, пътувала съм от Варна, спала съм 4 часа, не мога да обяснявам. Днеска, добре. Затова, Петър, ти ще си човека, който ще спаси нас. Да знаеш. Добре. Добре. Това ще бъде във втори кръг. Така. Прости ми, моля те. Айде да видим, ние с ти. Айде ти обяснявай. Аз ще обяснявам. Айде, гостите първо. Сега ли? Да, давай. Айде видим сега. Така. Старт. Вълка от Уолл Стрит. Yes! Повярвам. Леле. Значи, Поли, да знаеш, аз като тръгнала някоя игра и аз ти я го аз тук не знам дали чех на вълка. Само да кажа, че аз се съм мичала. Всичко а можеш да кажеш и вълкът с Джак Николсън също, нали? Обаче парите тук чики-чики. Процента ги кри от мен цял ден и каза да не гледаш, да не видиш, така че нищо не съм виждала. Така, айде сега са Поли и Симона, кой започва с обясненията? Айде, обяснявай ми, леле. Само да ви кажа, червените листчета са български филми, сините са с други. Чуваш ти. Ето къде беше проблема, следващия проблем за мен. Дай да видим сега. Хубаво, мисля, не казвам, че си готова преди да си. Казваме. 3, 2, 1, старт. Pretty woman, walking on the street. Е, хубава жена. Това да го правим ли сега? Броим го! Аз питах, може ли саундтрак? Ема то пък се състои, то си е Pretty woman, си е хубава жена. Добре, броим го, хайде. Ако ни попееш още малко, ще ти броя точката. Петра, жената, паях за вас. Добре, една точка за нашия отбор, една точка за отбора на Симона и Поли. И втори опит за Петър и за Надя. Този път 3 секунди обаче. Той ще бъде също толкова успешно като първия. Червените са български филми, знаеш. 3, 2, 1, старт! Може да говориш! Музика... Музика, не знам как се казва. Именно. Музика.
Български филм, много съм зле с българските песни, българската музика, българските, смисъл старите, ако е стар филм, съм много зле, наистина. Имам ли време още? Хайде, още малко. Еми... Това, какво, това е тропане на барабанчета? Навярно, аз не съм така силен като... Извинявай, вие сещате ли се какво е? Български филм, стар филм. Че... Да не е оркестър, ама не, аз мога да дам. Я кажи какво да не е. Оркестър без име. Точно така. Това ли е? Това ли е? Да, разбира се. Добре, еми ето. Знам как да ти го обясня. Култово, да. Просто трябва да вземеш... Жорката мамаля какво държи. Ари ме спира, кокошката спира да смазва. Не, една точка ще имаме. Имате една точка, да. Имате една точка. Добре, ти да готов ли си? Патрик, да. Готов съм бил. Така. Три, две, една, опускайте, колеги. Това е филмчето с Симба. Цар Лъв? Да! Просто сме добри хора, трябва да се приеме това нещо. Този отбор е много добър. И, аз си мисля, че има наредено тук, ама айде няма да... Айде няма да казвам нищо. Така, дете, тук ни дишат във врата, обаче Дидо да знаеш. Знаеш колко шоколад смияли хора? Натали, по това значи, че и ние изядем шоколад. Три, две, едно, старт, Поли. По Коледа неговите родители отиват някъде... Там къщи! Айде! Добре! Миро, как процедираме? Ние имаме сега равен брой точки с техния отбор, така че трети кръг по една секунда за всеки отбор ли? Как една секунда? Какво е една секунда? Невъзможно е това. Една дума. Една дума. Една дума. Трябваше просто ти да избираме. По лицеви опори да започна да правим. Ти или аз, Дидо? Лицевите опори ли? Не, не. Трети кръг една секунда. Ами сега да го продължа, ако ще аз да ти потвърля. Сега ли? Сега. Ти готова ли си? Ма чакай, не съдите, номер едно. Номер едно отпадна, защото имат една точка, трети кръг. Сега продължаваме ние двата отбора. Давай, Дидо. Готова ли си? Давай, една секунда имаш. Три, две, едно, старт. Родителите си тръгнаха по Коледа. Е, това е... Мина. Чакай, твоето ли беше? Чакай, дегли друго. Я да ги бъдам за сега. Дегли друго, друго тегли. Защото така беше, извинявайте, да. Аз мисля това. Значи някои от тези. Окей, готова ли си, Ната? Давай, една секунда. Той е много тъп. Абе, глупав и тръгва да бяга на края на филма. Чакай, Томи, мина ти, ми свърши ти времето, чакай. Той е много тъп. Чакай малко, тихо, че не. От глупав, по-глупав. Не! Той е много тъп. Не знам. Не мога да се сетя. Дидо! Не мога да се сетя. Мога ли да не разбирам? Няма, няма. Една секунда имаш само. Край. Не мога да се сетя. Кой е? Аз да обясня. А, Форест Гъмов. Той имаше този проблем, нали? Аз не съм. Аз знам този филм. Една секунда. Готови ли сте вие? Три, две. Чакай малко сега, да го усетя. Три, две, една. Участва българска актриса в Холивуд. Елена? Не! Гледала съм вампири! Не, тя, не, българска актриса, която имаше номинация за Оскар. Реджеп, не. Да, там си, това е филма. Близко си. Моля те, иди там, иди. Чакай, чакай, чакай. Борат. Да, да. Ама защо ли ми каза? Точката е наша. Тя се сети Реджеп, той е скомбо, добре. Където е Реджеп, там е и Борат, да. Значи искам да ви кажа, че от всички продуцента каза, че той печели. В слушалката каза, печеля аз. Такива филми ни е. Има добър вкус продуцента. Аз лести тук да те пробваме и тебе на филми да видим. Ами добре, като печели, поне да дойде да почерпи нещо, що ме спечели. Може да видя другите филми. Я ги виж. Пробвай да ги обясниш с една дума. С една дума. В смисъл, можеш ли да обясняваш? Поли обяснява с една дума, ние всички да познаваме. Я слушам сега. Добре, една дума. Червено е лично, така че ти знаеш, че имаш страшни очи. Съдете на праскови. Не е ли? С Стефан Данаилов. Стефан Данаилов, той е инструктор. А не, Дами канят. Синото лище. Бум! О, това е Хаймер! Добре. И този, не знам, нямам никаква идея как да го обясня. В смисъл, това е каламбурче такова и... Добре, че никой не знае, че не го обясня. Аз мисля, че трябва да стиснем ръцете, че българските филми бяха много по-трудни за обяснение. Цар Лъв. Оркестър без име е много добре го обясни това, между другото. Той да, но от нищо нещо. На фона на сините, червените бяха доста по-трудни според мен. Може би сам вкъщи е, така беше най-лесно за обяснение. Има ли филм от тези, с които сега играхме, който не сте гледали, а искате да гледате? Аз не съм гледала Мисия Лондон.
не си. Опенхаймер всъщност съм гледала. Опенхаймер е страхотен. Много готин, да. Трябва.